Разбира се, че няма да се обади. Дори да е прочела имейла. Някакъв разрушен завод. Не помня как съм се озовал тук. Загубих всички. След като загубиш, осъзнаваш. Любовта, както и всички човешки отношения, са една иллюзия. Но тя винаги ще въздейства на хората и те винаги ще имат нужда от нея.
винаги остава нещо в паметта. Дори да е много стара история. Накрая написах всичко. Дали ще прочете имейла? Малко вероятно. Дали ще се обади? Почти невъзможно. И все пак. Разбира се, че няма да се обади. Дори да е прочела имейла. Ти си глупак. Вече нищо няма значение. Ами ако все пак се обади. Надеждата умира последна.
ти я се обади.